Ще четем от втора песа на Шримад Бхагаватам, седма глава, озаглавена системни инкарнации, текст трети. Джагье чакардама грехе. Превод. След това Богът се появи като инкарнацията Капила, син на Праджапати Брамана Кардама и на съпругата му Дева Хути. Заедно с него дойдоха и девет жени, негови сестри. Той откри пред майка си науката за съпрепознанието, така още в този си живот Дева Хути напълно се пречисти от замърсяванията на материалните гуни и постигна освобождение, пътя на Капила. Коментар от Шрила Прабхупада. Наставленията, които Бог Капила дал на майка си Дева Хути, са изложени в пълен вид в трета песен на Шримад Бхагаватам от 25 до 32 глава и всеки, който ги следва, може да постигне освобождението, което постигнал Дева Хути. Богът предал на Арджуна Бхагават Гита и благодарение на това Арджуна се себе познал. Но дори и днес този, който следва пътя на Арджуна, постига същото благо. Такова е предназначението на свещените писания. Глупавите и ограничени хора ги интерпретират по собствени начини и за това заблуждават последователите си, обричайки ги на вечно затворничество в материалното битие. Но ако следва наставленията на Бог Кришна или на Бог Капила, дори и днес човек може да постигне най-висшето благо. В тази шлока особено внимание заслужава изразът Атма Гатим, който в случай означава съвършено знание за върховния. Човек не бива да се задоволява само със знанието за качественото равенство между Бога и живото същество. Той трябва да узнае Бога в максимална степен, в която му позволяват неговите ограничени познавателни способности. Дори такива освободени личности, като Шива и Брама, не могат да опознаят Бога съвършенно, в пълния му облик, какво остава за останалите полубогове и за хората по света. Но все пак, като следваме принципите, завещани от великите предано дадени и наставленията, съдържащи се в писанията, човек в значителна степен може да узнае различните качества на Бога. Негова божественост Капила, инкарнацията на Бога, предал на майка си съвършеното знание за личностната форма на Бога, благодарение на което тя осъзнала личността на Бога и се издигнала до Вайкунта Лока на планетата, управлявана от Бог Капила. Всяка инкарнация на Бога има своя обител в духовното небе. Бог Капила също има своя планета Вайкунта. Духовното небе не е пусто. В него има безброй планети Вайкунти, всяка от които се управлява от някои от безбройните експанзии на Бога. Там чистите предано дадени живеят по същия начин, както Богът и вечните му спътници. Когато Богът идва лично или под формата на свои пълни експанзии, инкарнациите му се наричат Амша, Кала, Гуна, Юга и Манвантара, а когато по негова поръка идват някои от спътниците му, инкарнациите му се наричат Шактия Веша. Но във всички случаи, инкарнациите не са измислени от користолюбиви проповедници. Съществуването им е потвърдено от неопровержимите факти на автентичните писания. Независимо към коя от изброените категории принадлежат, инкарнациите на Бога винаги провъзгласяват за крайна истина върховната божествена личност. Безличностната концепция за върховната истина не е нищо друго, освен начин да се изчисти формата на Бога от насвоенията на материалните представи за върховната истина. По природа живите същества са толкова духовни, колкото и Богът. Единствената разлика между тях е, че Богът винаги е върховен и чист, без замърсяване от гуните на материалната природа, докато живите същества са склонни да се замърсяват, когато общуват с материалните гуни – добро, страст и невежество. Замърсяванията на материалните гуни не могат да се отстранят чрез знание, отречение и предано служене. Преданото служене е истина от най-виш порядък, затова личностите, които са се посветили на него, не само овладяват необходимото в духовната наука знание, но и се освобождават от материалните привързаности, в резултат на което се издигат до царството на Бога. Това се казва и в 14 глава на Бхагавад Гита, 26 текст. Амджио вебачарина, пакти йоги на севате, сагунан самтикия и там брама буя и кърпате. Живото същество може да отдава трансцендентално любовно служене на божествената личност Бог Кришна или напълните му експанзии Рама и Нарасимха, дори в обусловеното си състояние. В процеса на постепенното усъвършенстване на трансценденталното предано служене, предано отдадение се издига до Брама Гатим или Атма Гатим и накрая постига и Капиласа Гатим, обителта на Бога. Преданото служене има такава огромна антисептична сила, че е в състояние да унищожи материалната зараза още в сегашния си живот на предано отдадение. Предано отдаденият не е длъжен да чака следващ живот, за да постигне пълно освобождение. Джаге чакардама грихе твичати бхутям стриви самам навабир атмагатим самат преуче яятма
Shamalam guna sangapankam asmin viduya kapila shivitim prapede. Превод. След това Богът се появи като инкарнацията Капила, син на Праджапати Брамана Кардама и на съпругата му Девахути. Заедно с него дойдоха и девет жени, негови сестри. Той откри пред майка си науката за себепознанието, така още в този живот Девахути напълно се пречисти от замърсяванията на материалните гуни и постигна освобождение пътя на Капила. So, Lord Kapila Dev will appear in the next canto, third canto of Srimad Bhagavatam. И за Бог Капила Дев ще говори в следващата песен на Шримад Бхагаватам, в трета песен. And his contribution to the Bhagavata philosophy of Shrimad Bhagavatam is very, very great. И неговия принос към философията Бхагавата или философията, която е изложена в Шримад Бхагаватам, е много значителен. His teachings are called Bhagavat Sankhya philosophy. Неговото учение се нарича Bhagavat Sankhya Bhagavat Sankhya. So, of course, as you know, Bhagavat means Bhagavan, the supreme personality of Godhead. И както знаете, Бхагават означава Бхагаван или върховната божествена личност. And Sankhya, the word Sankhya actually means to count. So this is the philosophy which analyzes the different energies of Bhagavan. Думата Sankhya означава броя и всъщност тази философия анализира различните съставни части на What analyzes the Sankhya philosophy? Divides the energies of Krishna into two broad categories, spirit and matter. И според тази Бхагават Санкхя, според тази философия Бхагават Санкхя, енергиите на Кришна се делят на две големи части, духовна енергия и материална енергия. But the conclusion is that both are controlled. Both are the potency and are therefore controlled by Bhagavan, Krishna. Но в крайна сметка се стига до заключението, че тези две енергии са енергии на Кришна и затова са под неговия контрол. There is another version, an atheistic version of Sankhya philosophy, taught by an imitator, Kapila. Има също така една материална версия на философията на Капила, която е изложена от един имитатор на Капила. And in this explanation, there is no consideration of Bhagavan. И в това обяснение не се включва Бхагаван. So God is left out, and this philosophy just deals with spirit, the living entities, and matter, material nature. И в тази философия не се включва Богът. Тя се занимава само с духа, т.е. живите същества и материалната природа. But because God is not, the controller is not accounted for, therefore this atheistic Sankhya philosophy does not really explain anything. И тъй като Богът не се взима под внимание в тази атеистична Sankhya философия, тя всъщност не е в състояние да обясни каквото и да било. It is unable to explain why there is a creation. Тази философия не може да обясни защо има сътворение. Why material nature was set into motion in the first place to manifest this cosmic creation. Защо е била задвижена материалната енергия, за да се получи това космическо проявление? We understand from Srimad Bhagavatam that this is taking place
by the will of Krishna. А ние разбираме от Шримад Бхагава там, че това е станало по волята на Кришна. Са айкшита. He glances at the material nature. And in this way, spirit and matter are combined in the cosmic manifestation. Той поглежда материалната природа и така духът и материята се съчетават в космическото проявление. So, the atheistic Sankhya philosophers and there are other philosophies which are derived from the Vedas, Nyaya and so on. They're striving for liberation. They think they can attain liberation by breaking things down by philosophy. И атеистичната Санкхя философия, както и други философии, които са взети от Шримад Бхагава там, те се стремят да постигнат освобождение, като се опитват да разберат с помощта на философията произхода на нещата. By analysis, analyzing the world around them according to some system, breaking it down. И те анализират света, който ги заобикаля според някоя философска система, като се опитват да видят началото на всичко. Thus they think this breaking down will bring them to liberation, to freedom from entanglement in material nature. И си мисля, че това изследване, подробно изследване на заобикалящия ги свят, ще им помогне да се освободят от него, ще ги доведе до освобождение. But death is also a breaking down. Но смъртта е също подобен вид изследване на нещата. When we die, the body breaks down. Когато умрем, тогава тялото се унищожава. But death does not automatically result in liberation of the soul. Но след смъртта на тялото не винаги душата се освобождава. So this is the defect. Because they refuse to depend upon Krishna, the supreme personality of Godhead, who is Mukunda, the deliverer of the conditioned soul. They refuse to depend on him, being proud of their own so-called knowledge. Therefore, they fail to attain that goal which they desire, liberation. И това е техния недостатък. Те не искат да бъдат зависими от Кришна, който е Мукунда, дарителят на освобождението, защото са твърде горди с знанието, което притежават. Шримад Бхагаватам says, Дурари гамо, it is impossible for such atheistic philosophers to attain the supreme goal. И в Шримад Бхагаватам се казва, че е невъзможно за такива философия атеисти да постигнат върховната цел. Even though they are great renunciates, they're sannyasis, they give up the worldly life and they study the Vedas. Дори ако са велики саньяси, личности, които са се отрекли от светския живот и изучават ведите. Still, хриди камат, хриди камаджата, that means still, because they do not surrender to Krishna, their hearts remain impure. Но въпреки всичко, тъй като те не се отдават на Кришна, сърцата им остават замърсени. Therefore, дурари гама. It is actually impossible for them to cross over the obstacle of Maya. They remain entangled within material nature. И затова те не са в състояние да преодолеят Майя и остават в обсега на материалната природа. And this is because Krishna does not show them his mercy. И това е така, защото Кришна не проявява милостта си към тях. They are not interested in Krishna's mercy. Всъщност те не се стремят към милостта на Кришна. And because of that, they cannot get free of material nature. И заради това те не могат да се освободят от материалната природа. Whereas Srimad Bhagavatam says that those who are Madhava Tavaka, those who are the followers of Lord
Madhava, Lord Krishna. Their position is completely different. А в Шримад Бхагаватам се казва, че тези, които са последователи на Бог Мадава, тяхното положение е напълно различно. Тата на те Мадава, тава каква чит. This verse from 10th canto says that your followers, the followers of the Supreme Lord, are not like these atheistic philosophers. И в 10-та песен на Шримад Бхагаватам се казва, че тези, които следват Върховния Бог, не са като тези философи атеисти. Because even if they fall down, even if they fall down from the Vedic path, the strict Vedic path of renunciation and knowledge, still, because they are fully surrendered to the Lord protects them. И дори те да отпаднат от пътя, който е очертан от ведическата литература, пътя на отречението и знанието, Богът ги закриля. And they cross over, they easily cross over the heads of all their opponents, of all obstacles. И те лесно преодоляват всички препятствия, всички свои противници. And this is, of course, by the grace of Krishna. И това става, разбира се, по милостта на Кришна. Once Sri Ramanujacharya, great Vaishnava of South India, Vaishnavacharya, he was challenged in a debate by one philosopher named Jagyamurti. Един път Рамануджачарья бил предизвикан на дебат от един философ, наречен Джагьямурти. So Джагьямурти was very learned and very expert in logic and argument. И Джагьямурти бил много учен, много добър логик и философ. So in there are rules of debate in, also in the West, when two persons are having a debate, there are certain rules to follow. So in the Vedic culture, when two pundits, two learned persons debate, there are rules of nyaya, logic, which must be followed. Има определени правила, които трябва да се следват при един дебат. Това съществува и в западния свят. А също така има и ведически правила, които трябва да се следват, когато двама пандити имат някакъв дебат. And therefore nyaya or logic is for the philosophical brahmanas very important subject matter to study and to master. И това ньяя, т.е. логиката, е много важен предмет, който философите брамани трябва да изучават и да овладеят. So this Jagyamurti, he was a great master of ньяя. И този Джагьямурти много добре бил овладял ньяя. Рамануджачарья was a devotee. Рамануджачарья бил предано отдаден. Ramanujacharya is a vastly learned devotee. But Jagyamurti actually had was actually more skillful in this nyaya, this logic, than Ramanujacharya. Ramanujacharya бил изключително учен, предан, отдаден, но Jagyamurti бил много опитен в логиката. It's like in court case, two lawyers may be arguing. So sometimes it is seen that the lawyer who is arguing the wrong point of view, the point of view that is actually wrong, he's defending someone who is actually the wrongdoer, the one who is actually guilty. But he's so expert in logic, in presentation,
that he is able to defeat the lawyer who's presenting the right conclusion. Е, понякога се вижда при съдебните дела, когато двама адвокати спорят, този, който е адвокат на виновника, той обикновено е толкова умел, че успява да докаже невинността на този, който защитава, въпреки че той защитава този, който е виновен. So Рамануджа and Yagyamurti debated for many, many days. И така Рамануджа и Ягимурти водили този дебат в продължение на много дни. And finally, Ягимурти had, by logic, he had placed Рамануджа in a impossible position. И с помощта на логиката, в крайна сметка, Ягимурти бил поставил Рамануджа в едно просто невъзможно положение. So, at the end of the day, the last day of the debate, Рамануджа Ачарья, he had been placed in this impossible position. Now it was his turn to reply, but the day had drawn to a close, so therefore the debate had to end. So the next day, then Рамануджа Ачарья would have to present his reply to Ягьямурти. But everyone there who had been observing the debate was thinking that it's not possible for him to reply. Surely he is now defeated. И когато Рамануджа Ачарья бил поставен в това невъзможно положение, денят тогава вече свършил и той трябвало да отговори на следващия ден. Но всички, които присъствали на този дебат, смятали, че всъщност той вече е приключил, защото Рамануджа Ачарья няма да има какво да отговори. So, Рамануджа Ачарья, that evening, he went to the Murti, the deity of Lord Ranganath. И този ден Рамануджа Ачарья е отишъл при мъртвицата на Бог Ранганат. And he prayed to the Lord that I am on the verge of defeat in this debate. И той казал на Бога: аз съм вече вече съм почти победен в този дебат. Tomorrow I have to give my answer to this pundit's challenge. And however way I try to answer, he has set up his argument in such a way that I will be defeated. И утре ще трябва да отговоря на този философ, обаче каквото и да кажа, той по такъв начин е изградил своите аргументи, че аз ще бъда победен. Mm-hmm. It is possible by material logic to create such paradoxes. И с помощта на материалната логика е възможно да се направят такива парадокси. Mm-hmm. In the Western philosophy also, there is a tradition of this. В западната философия също има такава традиция. One ancient Greek philosopher from the island of Crete, and he presented such paradox by saying that all Cretans, all persons from Crete, are liars. Има един такъв древен гръцки философ от остров Крит и той също така на времето показва такъв парадокс, като казва, че всички обитатели на Крит са лъжци. This is such an example of logical paradox. И това е пример за логически парадокс. Because he is from Crete. Защото той самия от Крит. So he says that all people from Crete are liars. И казва, че всички хора, които са от Крит, са лъжци. So if that is true, it means he's telling the truth. И ако това е истина, това означава, че той казва истината. Но от друга страна, той е открит, значи трябва да е лъжец и това не може да бъде истина. So anyway, this is just an example. Това е само един пример. So anyway, Рамануджа Ачарья was praying to the deity that there's no logical way out of this impasse. И Рамануджа Ачарья се е молил на Муртито и казва, че няма как да се измъкне от това положение. So,
What shall I do tomorrow? И питал, какво мога да направя утре? Какво да правя утре? Какво да кажа? And the deity replied, don't worry. И мъртвецът отговорил, не се тревожи. Just go there tomorrow. Просто отиди там, утре. And Ramanujacharya said, my dear lord, you want that tomorrow I will be defeated? И Рамануджачари е попитал, скъпи господи, ти искаш утре да бъда победен ли? И Морти се казва, не, няма да бъдеш победен. Просто отиди там утре. Have faith, don't worry. Повярвай ми и не се тревожи. So Рамануджачари was so overjoyed that Krishna had told him, don't worry. So the next day, when he appeared to face Yagyamurti, he was in complete bliss. И Рамануджачари бил много щастлив за това, че Муртите му казва да не се тревожи, и когато на следващия ден се изправил пред Ягимурти, той бил напълно блажен. This Ягимурти, he was observing Рамануджа when he came to take his seat in the debate. И Ягимурти наблюдавал Рамануджа, когато той се доближава, за да вземе мястото си за дебата. Ягимурти was considering that I have put this man into a logical impossibility. И Ягимурти разсъждавал, аз поставих този човек в една логическа безисходица. He has been humiliated in front of everyone here in this debate. Той беше унижен тук пред всички, които наблюдаваха дебата. He has no chance of winning. И няма никакъв шанс да победи. And yet, he is looking so happy. И въпреки всичко изглежда толкова щастлив. Any ordinary person in his position would be miserable. Всеки обикновен човек, ако се намираше в неговото положение, би бил нещастен. I would expect to see on his face a look of confusion and doubt and disappointment. Очаквах лицето му да изразява объркване, съмнение и разочарование. But he's completely happy, he's smiling, his eyes are bright. Но той е напълно щастлив, усмихва се и очите му блестят. So how can this be? И как е възможно това? Actually, it must be true what he says, that there is a God. И той започна да си мисли, всъщност може би е истина това, което той казва, може би наистина има Бог. It must be true that we are meant only to surrender to Krishna, be his devotees. Може би наистина трябва просто да се отдадем на Кришна и да бъдем негови предано отдадени. So then what is the use of my creating these false arguments? И какъв смисъл има от това, че създадах всички тези лъжливи аргументи? Just to try to defeat him. Просто да се опитам да го победя. When his position is the actual factual position. След като той взема истинската позиция, която човек трябва да вземе. So even before Ramanuja had to speak anything, Jagimurti got up and he offered his dandavats. And he prayed to Ramanuja, please forgive me for my offenses and please accept me as your disciple. That's how the debate started that day. Everyone saw Jagimurti surrender to Ramanujacharya and become his disciple. И на следващия ден дебата започна, като Ягимурти просто се фалил в краката на Рамануджачария, отдал му смирените си почитания и го помолил да стане негов ученик. So this is the illustration that even a devotee, even if he falls down, or in the case of Рамануджачария, was not, let us say, not a fall down, but he was surpassed in this one department of knowledge, logic, by Jagimurti. But that doesn't matter, because the devotee does not depend upon material knowledge or anything material. He depends only on Krishna. And thus by Krishna's grace, the devotee surpasses all opposition. И така, дори ако един предан отдаден падне, или както е в случая с Рамануджачария, той е бил победен от този философ по отношение на логиката, тогава, тъй като предано дадене зависи единствено и само от Кришна, той преодолява тези трудности, тези затруднения. So, Lord Kapiladev,
the Supreme Personality of Godhead has Hare Krishna, has appeared to give us perfect knowledge, which reinforces devotional service to Krishna. И Капила, и Бог Капила Дев се е появил за да ни даде съвършено знание, което потвърждава преданото служене на Кришна, утвърждава преданото служене на Кришна. Although a devotee does not depend upon knowledge, jnana, he depends upon Krishna. Still, for preaching, we must use knowledge. И въпреки че предано дадения не зависи от знанието, от гьяна, той зависи, предан дадения зависи само от Кришна, но за да проповядваме, за да проповядват на предано дадените им е необходимо знание. So Lord Kapila Dev has in the pages of Srimad Bhagavatam his Mahajan, his great authority, great teacher. He has established the Bhagavat Sankhya philosophy to dispel all doubts about the process of devotional service. И на страниците на Шримад Бхагаватам Бхак Капила излага Санкия, философията Санкия, за да разсея всички съмнения относно пътя на преданото служене. Ще спра до тук. Има ли някакви въпроси? Извинявам, обаче не чух началото. The four varnas are part of the of Krishna's body. Does it mean that they are part of the universal form, or it is a symbolic description? These are manifested out of the universal form of the Lord. Да, те са проявени от вселенската форма на Бога. The universe itself is arranged, the order or government of the universe is arranged according to Varna Ashram Dharma, the higher planets, Varna Ashram Dharma is there. So therefore human society is meant to follow the same system. И в цялата вселена е устроена според принципите на Варна Ашрам Дхарма и затова също това е както на вижте планети, така и човешкото общество тук трябва да следва тези принципи. Къде сме били ние и каква е проявена форма сме били? In the Chaitanya Krishna, I have heard that during the time when Lord Chaitanya and Lord Krishna were here, all the living entities went back home, back to Godhead. Where were we during this time, and in what inconceivable form were we? Nepraven. What kind of form were we? What kind of manifested form? The manifested means manifested in 8,400,000 species. Непроявено означава една от формите. Проявено означава една от 8,400,000 форми. So unmanifested means that the living entity has not been promoted to a embodied form.
непроявено означава, че живото същество не, не се е въплотило в някаква форма. There are living entities everywhere. There's sarvagata. The jivas are spread throughout creation. Има живи същества навсякъде. Сарвагата, живите същества са из цялото творение. But not all of them are embodied. Но, не си, но не всички живи същества са въплътени. Pradhan. Pradhan means the unmanifest elements. So there are living entities mixed with pradhan, unformed material energy. И има живи същества, които са, които са смесени с прадан или безформената материална енергия. So after the Lord Chaitanya's appearance, all the manifested living entities were liberated, and living entities were merged in this pradhan, were promoted to embodied forms. И по времето на Бог Чайтания, всички живи, всички въплътени същества се освободили, а пък тези, които не били въплътени, получили възможност да бъдат въплътени. За кога се отнася Санкхя философията и доколко е необходимо правилно дадения да я познава, за да извърши своето правилно служение? Philosophy and to what degree a devotee should know this philosophy in order to preach, to do his devotional service? Well, you see, the Srimad Bhagavatam teaches Bhagavat philosophy, the philosophy of the Supreme Personality of Godhead. В Шримад Бхагаватам се излага философията Бхагавата или философията, която се отнася за върховната божествена личност. So, the philosophy is presented from different darshans or different points of view by different mahajans, great souls. И тази философия е изложена от различни даршани или различни гледни точки от различни махаджани. So, Lord Kapila Dev presents devotional service in terms of the Sankhya or analytical philosophy. И Бог Капила Дева излага науката за преданото служене от гледна точка на Санкхя или аналитичното изучаване. So it is meant for all devotees because it is the science of devotional service. Така че това е за всички предано дадени, тъй като това е науката за преданото служене. We should all, it is not that, look, we should think that some section of Srimad Bhagavatam is not meant for us, because Bhagavatam is the science of pure devotional service. Трябва да си мислим, че някои части от Шримад Бхагаватам не са предназначени за нас, защото Шримад Бхагаватам представлява науката за чистото предано служене. So, we are meant to study Lord Kapiladev's teachings, even though they are difficult to follow sometimes. И затова ние трябва да изучаваме ученията на Бог Капила Дева, въпреки че понякога е трудно те да се следват. Because by studying his teachings and understanding them, this will help us to keep our consciousness above the influence of material nature, because he is explaining very precisely, very exactingly, how the material nature works upon the consciousness of the conditioned soul. И като изучаваме, като изучаваме и разбираме тази Санкхя философия, това ще ни помогне да издигнем съзнанието си над материалната природа, защото в нея много подробно е обяснено какво въздействие има материалната природа над съзнанието. And we should utilize this knowledge in our preaching, because when you preach, you're preaching to persons who, of course, are under the influence of material nature. So by repeating Lord Kapila's philosophy, one can help the living entities come out from under that influence. И когато човек проповядва, той може да използва това знание, защото той проповядва на живи същества, които се намират под влиянието на материалната природа,
И като им дава това знание, той може да, да им помогне да се освободят от това влияние. What do you mean by what kind? Different ghost. Ghost. Different ghosts in the body. Съм чувала, че са също някакъв вид живи същества и какви живи същества представлявате? Yeah, the body is made up of elements, which are called Bhuta. So Bhuta also refers to living beings, which are mixed in with the elements. И тялото ни е изградено от елементи, които се наричат Бута, т.е. са елементи и са примесени живи същества в тях. Elemental beings. Елементарни живи същества. So, yeah, the body is composed of cells and also there are bacteria which must be there within the body. Тялото е изградено от клетки, а също така и от различни бактерии, които трябва да съществуват в тялото. Just as this universe is composed of so many living entities. Също както в Вселената има най-различни живи същества. So this physical body, human body is a kind of microcosm. И това човешко тяло, човешкото тяло или грубото физическо тяло е един макрокосмос, микрокосмос. Just as within the universe there is a supreme soul, Vishnu, so within their, this body there is a supreme living being who is the possessor of the body. И също както в Вселената има свръх душа, това е форма на Вишну, по същия начин в тялото също има, тялото също има собственик. And all the other living beings that reside within the elements of this body, they are actually serving this one supreme living entity. И всички останали живи същества, които се намират в тялото, те служат на това върховно живо същество, което е притежателят на тялото. Ти споменава за това, че има 8 милиона 400 хиляди форми на живот и само 400 хиляди са човешки. Мен ме интересува къде са разположени. Само на Земята ли са тези 400 хиляди форми или в цялото космическо творение полубоговете влизат ли в това число? There are 8,400,000 species of life and only 400,000 are human beings. Are they only on this planet or all over the universe, and is the demigods part of this 400,000 species of life? Human species. The 400,000 human species are
This also includes species on other planets. Към тези 400 000 човешки форми на живот се включват и човешки форми от други планети. But does not include the demigods. Но към тях не спадат полубоговете. Although they're included in this 400,000, there are superhumans, human species which are very much superior to the human species that appears on this planet. But these superhuman species are not the demigods themselves. И въпреки че те се включват в тези 8 милиона и 400 хиляди форми на живот по боговете, те са много по-висши човешки форми, отколкото човешките форми, които срещаме на тази планета. By demigods, we mean the controllers, like Lord Brahma, Lord Shiva, Varuna Dev, Agni. These are not only 8 форми. В изучаване на книгите на Шрила Прабхупада, и също как може да подобрим своето мантроване, да мантроваме по-сериозно, по-концентрирано. While studying the books, Shiva Prabhupada's books, and another question. I didn't hear this first question. What is the place of logic while studying Shiva Prabhupada's books? The place of logic? And? How can we chant more seriously? How to chant better? The place of logic in Srila Prabhupada's books is Srila Prabhupada's books teaches the logic of the personality of Godhead. И мястото на логиката в книгите на Шива Прабхупада е, че Шива Прабхупада излага логиката на върховната божествена личност. That God is the source of everything. Че Богът е източникът на всичко. So then all qualities that are visible, that we know here in this world, must be originally visible in God himself. Така че всичко, което виждаме в този свят, който ни заобикаля, също така съществува и в върховната божествена личност. So, God must be. He must have a personal aspect. И от тук е логично следва, че Богът трябва да има личностна форма. Шрила Прабхупада gave this logic, for instance, in this way, by saying, you have a father, your father has a father, on and on and on and on back. So, who is the original father? И Шрила Прабхупада излагаше тази логика по последния начин. Той казваше, ти имаш баща, и това баща също има баща, и така поколение и поколение назад, всеки един има баща. Но кой е първият, кой е изначалният баща? This is logic. Това е логика. And how, your second question, how to chant more seriously? How to chant better. Просто го прави. The holy name, the Mahamantra, is Krishna himself. Святото име, Махамантрата, е самият Кришна. But chanting the holy name is service to Krishna. И човек да мантрува святото име, това е служене на Кришна. And as we serve Krishna, he becomes more pleased with us. И колкото повече служим на Кришна, той е толкова по-удовлетворен от нас. And by being more pleased with us, he reveals himself more and more. И колкото е по-удовлетворен от нас, той толкова повече се разкрива пред нас. It's exactly, your question is just like the question, how can we understand the deity to be the supreme personality of Godhead? Това въпрос е същия като въпроса как може да разберем, че муртите са върховната божествена личност. You have to serve the deity. Човек трябва да служи на муртите. By service, simply by doing the service, then one will cultivate relationship with Krishna. Просто като служи, като дава служене на муртите, човек ще развие връзката си с Кришна. The senses will be purified, the mind will be purified, the heart will be purified, and gradually one can understand what is the deity. И по този начин човек ще пречисти сетивата, ума си, сърцето си и ще може да разбере какво представляват муртите.
sincerely, how to chant more sincerely, how to chant with deeper realization. You chant. И отговор на този въпрос, как да мантруваме по, как да мантруваме искрено, как да постигнем по-дълбока реализация, като мантруваме, отговорът е просто, че трябва да продължаваме да мантруваме. Just chant and just keep chanting and it will all come. Мантрувайте, просто продължавайте да мантрувате и това, си, това си ще дари от само себе си. Моя въпрос е следния. Какво качество или качества са необходими на един преданен, който е избрал духовен учител и желая неговата обезпечена милост и на Шри Кришна? И какъв е идеалният пример за такива отношения между преданен и духовен учител? What are the qualities which are necessary for a disciple who has chosen a spiritual master, and what is the ideal example of relationship between the spiritual master and the disciple? What are the qualities? Or you mean the qualifications? What should the disciple develop in himself? What kind of qualities, qualifications? All good qualities. Всички добри качества. But of all qualities, there is one which is most important: Krishna Eka Sharana. That we must be surrendered to Krishna in all circumstances. That is the essential quality of the devotee. Но от всички качества има едно, което е най-важно, най-съществено, и това е, че при всички обстоятелства ние трябва да сме изцяло отдадени на Кришна. There is a list in the scriptures of 26 qualities, outstanding qualities of a Vaishnava. В писанията са изборени 26 качества, главни качества, които трябва, основни качества, които трябва да притежава предано отдадени. Taught us that it is our duty in this movement to be developing these qualities. И Шрила Прабхупад ни казваше, че дълг на всеки един, който е в това движение, е да развие тези качества. But the development of these qualities happens automatically. It automatically develops if we cultivate this one Krishna Eka Sharana. Но ако човек развива в себе си най-вече това качество, Кришна Ека Шарана, т.е. винаги да отдаде на Кришна, то останалите качества той ги придобива от само себе си, те автоматично се проявяват у него. For instance, one of these 26 is sanity. A devotee should be sane. Едно от тези 26 качества е, че предан отдаден трябва да е здравомислещ, да е нормален. But as we see, many devotees are join this movement, they are not so sane. Но както виждаме, много предано, много от предано дадените, които са се присъединили към движението, не са съвсем нормални. But by surrendering to Krishna, that quality appears in them, of sanity. Но като се отдадат на Кришна, от тях се проявява това качество на здравомислие. So it's not that one should think, oh, I am insane. My mind is always disturbed, so I should go to psychiatrist or something. Just surrender to Krishna, and it will come. И човек не трябва да си мисли, о, аз съм от ума ми непрекъснато, ме притеснява и затова трябва да отида на някой психиатър. Не, те просто трябва да се отдаде на Кришна. Another quality is to be poetic. So you don't have to go to school and learn poetry. If you surrender to Krishna, you will become inspired from within the heart to recite poetry for the pleasure of the Lord. И друго качество, което трябва да притежава предано отдадение, е да е поетичен. Но затова не е необходимо той да ходи на училище, за да се учи как да прави поезия. Не, просто трябва да се отдаде на Кришна и отвътре, той отвътре ще получи вдъхновение как да рецитира стихове за
удоволствието на Бога. Какъв е идеалният пример за отношенията между, между преднадарене и Гуру Махарадж? Добавяш се. What is the ideal example of взаимоотношение, of relationship between a devotee and the spirit and between the devotee and the spiritual master, Vedic example? Maharaj Prakrit and Shukadev Goswami. Maharaj Prakrit, he knew that he did not have long on this planet, in this body. Махараджа Парикшит знаел, че не му остава дълго да живее на тази планета в тялото, което се намирал. So, his only purpose was to become established in the absolute truth. И това единствената му цел била да се установи в абсолютната истина. And so for his purpose, he took shelter of the expert spiritual master who recited the Srimad Bhagavatam. И за тази цел той приел подслон при един опитен духовен учител, който изложил пред него Шримад Бхагаватам. So for 7 days Shukadev Goswami, the spiritual master, recited Srimad Bhagavatam to Maharaj Parikshit. They did not eat, they did not sleep, they did not even drink water. И в продължение на 7 дена Шукадева Госвами излагал Шримад Бхагаватам пред Махараджа Парикшит и и през това време те нито спали, нито яли, нито пък вода пили. So, Shukadev Goswami is the best example of the process of kirtanam, chanting or speaking or preaching. And Maharaj Parikshit is the best example of shravanam, hearing. He heard, simply heard, and he put questions. И Шукадева Госвами е идеалният пример за киртанам или за разказване, проповядване, възпяване, докато Махараджа Парикшит е идеалният пример за шраванам, т.е. за слушане и задаване на подходящи въпроси. And 5000 years later we are still studying the conversations from those 7 days. И сега 5000 години по-късно ние все още изучаваме разговорите между разговорите, които протекли тези 7 дни. Така че това е най-добрият пример. Днеш на една лекция един от преднодарените зададе въпрос какво означава безпричинна милост. И това, че сме в Кришна съзнание, безпричинна милост ли е? И как може да я получим от хамчите от Кришна? One lecture, a devotee asked, what does it mean, causeless mercy? And is that causeless mercy that we are here, part of this movement, and how can we receive this causeless mercy? Causeless mercy means that there's nothing you can do to deserve it. Безпричинна милост означава, че човек нищо не може да направи, за да заслужи. Because Krishna, he gives his mercy to those he chooses. There's no cause for that. Защото Кришна дарява смилостта си тези, които той желае да дари тази смилост. Човек нищо не може да направи за това. There's no reason. Без причината милост няма причина. This is when the sun comes up. Също както когато слънцето изгрява. Don't look for a reason why the light spreads everywhere. Човек не търси каква е причината светлината да се разпростира навсякъде. Illuminates the place where a good man lives and also where a bad man lives. Тя осветява местата, където живеят добри хора и също така тези места, където живеят лоши хора. You cannot ask, well, that man is not a good man. So why does the sun shine on his home? Човек не може да каже, да, но този човек не е добър човек. Защо слънцето свети над неговата къща? So this is how to understand it.
И това трябва да разбираме под безпричинна милост. But then, all right. So Krishna is freely when, for instance, as Lord Chaitanya, Krishna appeared 500 years ago, he bestowed his mercy upon everyone. Преди 500 години Кришна се появил под формата на Бог Чайтани и дарил всички с милостта си. Шрила Прабхупада also said, my mercy is for everyone. И Шрила Прабхупада също казваше, милостта ми е за всички. But still there is a question of whether we take the mercy or not. Но все пак остава въпроса дали ще приемем тази милост или не. For instance, when the sun comes up, he spreads his light everywhere. But there are those, like these birds with the big eyes, the owls, they don't like the sunlight. И когато слънцето изгрее, светлината му се разпростира навсякъде, но, например, бухалите, на бухалите светлината им пречи. These creatures, they're called bats. So they also don't like the sunlight. Така че и прилепите, те също не обичат слънчевата светлина. So when the light of dawn appears, these creatures fly into caves to get away from the sun. Когато изгрее слънцето и всичко се озаре от слънцето, те се скриват в пещерите, защото им пречи светлината. Another creatures will come out at night on the ground, they crawl under some rock or down some hole. Има също така други създания, които използват нощем. Те се крият под някой камък или да, под някой камък. So Krishna's causeless mercy is there for everyone, but not everyone is taking. That's their choice. Така че безпричинната милост на Кришна е достъпна за всички, но не всички я приемат. So when one takes, one accepts Krishna's mercy, then one advances. Така че когато човек приеме милостта на Кришна, тогава той напредва. And thus it may appear that Krishna is partial. For some reason he's showing his mercy, he's giving his mercy to some but not to others. But the real fact is that some are taking and some are not. И може, на пръв поглед може изглежда, че Кришна е пристрастен към някой, като на едни дава милостта си, на други не, но всъщност това не е така. Просто някои приемат тази милост, други не я приемат. Want the devotees don't make 25 rounds on Ekadashi. What have I to do? You have to make 25 rounds on Ekadashi. Because that is what Shiva Prabhupada said. Because that is what Shiva Prabhupada said. Rasa Radha means Srimati Radharani, and Rasa Bihari in the name of Krishna means that he enjoys Rasa. Rasa означава взаимоотношение. No, Radha. Radha означава Srimati Radharani, а Rasa Bihari е име на Кришна, което означава, че той се наслаждава на общуването си с Radharani. Rasa Bihari means one who enjoys rasa. Rasa Bihari означава този, който се наслаждава на раса. So Radha, Rasa Bihari are the names of Radha and Krishna together. И Radha, Rasa Bihari, това са имената на Radha и Krishna заедно. This is the name of the Srila Prabhupada gave to the deities, Radha Krishna deities in ISKCON Bombay. И това е имената, които Шрила Прабхупада дал на муртите на Радха и Кришна в център на ИСКОН в Бомбай. Шрила Прабхупада ки джай!